Чуйте моята емоционална рецепта за щастие. На първо място, говорете за успехите си, а не за провалите си. На второ място, говорете за това, което имате, а не за това, от което се нуждаете. На трето място, говорете за това, което обичате, а не за това, което отхвърляте. На четвърто място, говорете за това, към което се стремите, а не за това, на което завиждате. На пето място, говорете за успехите си, а не за разочарованията си. На шесто място, говорете за това как вие обичате, а не за това как те обичат вас. На седмо място, говорете за живота си, а не за живота на другите. Осмо място, говорете за това, което очаквате от себе си, а не за това, което очаквате от другите. Девето, говорете за здравето си, а не за болестите си. Десето, говорете с божествеността, която е във вас, а не с Бога, който трябва да е в другите. Нека всичко, което те прави щастлив, стане безкрайно.